Това са продуктите, които ще използваме за парафинотерапията. Тя се използва при суха кожа, увлажнява и подхранва кожата с полезни микро- и макроелементи. Нанасяме дезинфектант с бактерицидно действие. Можем да използваме почистващ тоник или скраб. С негова помощ почистваме и отваряме порите на кожата. При парафинотерапията има няколко противопоказания. Хора, които имат непоносимост към горещи процедури, имат разширени вени, болки в кръста, прибременност и кърмене. В процедурата използваме козметичен парафин, а не медицински. Тук нанасяме увлажняващ крем върху краката. Важно е съставките на крема да подхранват и допринасят за омекотяване на кожата. Отпускаме краката във ваничката за по 1-2 секунди и повтаряме това действие 4-5 пъти на всеки крак. След като сме изчакали парафина да се стегне, увиваме краката в фолио. Фолиото има за цел да задържи топлината на парафина за по-дълго време. След него слагаме хавлияни терлички или увиваме краката в хавлия и оставяме така за 20 минути. След като изтече времето, сваляме терличките и фолиото заедно с парафина и завършваме процедурата с бързо попиващ крем и лек масаж. При проблемни крака с повишена влажност на кожата, може да използваме увлажняваща емулсия, която подхранва и неутрализира неприятни миризми. Процедурата може да се извърши както като допълнителна процедура след педикюр, така и като самостоятелна процедура. За целта винаги трябва да използваме ръкавици, маска, всички повърхности да бъдат дезинфекцирани и козметиката, с която работим, да е професионална.